Айвало, я кажи ти, не казваш, че от конференцията 2024 си ме гледал. Ти какво си правил на тази конференция? Много интересно. Разкажи, разкажи. Я да видим, има нови въпроси. Така, как могат да се теглят парите? Парите се теглят по два начина. Различни начини има, но два до три основни, които ние сме проверили и със сигурност работят. Единият начин, който на мен е най-любимия, така нареченият Zen. Zen си го представете като Revolut. Такова едно приложение за телефон, сваля се абсолютно безплатно от App Store или Google Store на вашия телефон, абсолютно безплатно. Там, тъй като все пак ще има ваши пари, ще трябва с лична карта да се регистрирате, но то си е само при вас, ние нямаме абсолютно нищо общо с това. И когато вече имате натрупани пари в вашата борса, просто ще трябва с няколко клика, те имат интеграция с Zen, да ги прехвърлите през Zen и после от Zen във вашата българска сметка. Става едно прехвърляне. Просто на средства, което става много бързо, става за секунди, няма проблем. Може с малко пари, може с много пари. А, Няма абсолютно никакъв проблем в това. Другия проблем е през Black Cat карта, черната котка. И третият е SEPA превод. Няма абсолютно никакво значение. Аз лично предпочитам Zen, защото е клонинг на Revolut и ми е много удобно с Zen, който ми е на телефона и просто си прехвърлям пари много бързо.